Ей, ти! Да, ти! Искаш да станеш нацепена джуджанка? Много ясно, че искам. Чуй се какво ще трябва? Пръстен! Не! Стигни се малко пръстените са за хобити. Джуджанките зобят на джуджин. Ти джуджанка ли си или си хобит? Точно така си мислех. С джуджин ще порасне брада. Истинска брада! Ще поникнат мустаци на гърдите! Няма да можеш да ги бръснеш, защото ще са метрилени! Сложиш се на помп, ще се надиш, ще се назобиш, ще се нацепиш, ще се набухаш, станеш като Торин. Да бощи! От газът ще излезат килчета, злато, сребро, метрил, рубини и гранит, примесен с аркени. Ще можеш да дигнеш всичко, брат, дикарици, съседа, земесло на Еребор, съкровището на Спок, чука на Трор и дори себе си. Стани кора в ларк, без да си ларк, освен ако не си ларк, тогава стани на джуджен свиреп ларк, на кой му трябва да бува месо, ейл, милинки с пудра захар, шлокавица и козе мас, когато има на джуджин, брато. Дори Гандалф Сивия ти казва Барухазат! Ставаш и почваш да джуджиш на джуджин сутрин, на джуджин обед, на джуджин вечер, на джуджин сутрин, на джуджин обед, на джуджин вечер, на джуджин сутрин, на джуджин обед, на джуджин вечер, на джуджин през цялото време! На джуджин те прави по-нисък, по-космат, по-тъп, далеч неофичен и много по-паричен! На джуджин има всичко нужно за правилното функциониране на твоето тяло, витамини, минерали, тетрахибридо, кръстосани метрилооксиданти, магия, дракон, есенция от тела, сграните си наркен! Станеш планина, мъглива планина! Въртът ти ще стане като дъб габър, буабаб, гора дървета, въртът ти ще стане като ветроклин! Идва с вкус на всичко. Лембас, лембас евкалип, лембас банан, лютеница и кюфтета от лембас! Искаш да си мега зъл, вземи на джуджин. Искаш да имаш всички мацки, вземи на джуджин. Искаш да имаш гадже и елфка. What the fuck, човек? На кой нормален му трябва такава мума? Продава марки на джуджин. На джуджинът е най-дъбощица, за който можеш да се сетиш. На джуджинът е по-бил от гойното, което настъпа онен ден по пътя за ковачницата. В него има вещества, за които Саруман не е знаел, затова ги няма в изенгардската му кула. Когато Радаган с кафявен се чуди как да вкара на джуджин в рецептата си, но не успява, защото на джуджина не се пуши, той се бука! Вземи на джуджин сега на кило омега гига да екстра секта клази примоция и ще получиш още на джуджин. Тонове на джуджин! Вземи гигатонно повече на същата цена, за да бухаш за другата и орките! Но всички знаем, че нямаш нито за друга, нито орки, затова ще бухаш гигатонно повече сам! Стани на цепа на джуджанка с на джуджин! Мислиш, че си достоен за на джуджин? Докажи го!